В студиото вече е Румен Овчаров. Здравейте, господин Овчаров. Здравейте. Не съм ви поканила за фонд земеделие, но понеже така или иначе приписват сега онези, така както ги наричаше господин Найденов, семейството на БСП. Имате ли някаква версия? БСП с ДПС ли си бият? Биете се за 15 милиарда ли? Какво се случва там от ваша гледна точка? Не мисля, че БСП може и трябва да поема отговорността за това назначение. Имам предвид на досегашните... И как? Те се скриха в парламентарната ви група. Излязоха да ги защитават. Не знам точно къде са се крили, но личните номинации на председателя на Българската социалистическа партия съвсем не би следвало да се прехвърлят като отговорност на цялата партия, защото тези двама човека не са никога били членове на партията. Един от тях даже е бил член на ГЕРБ, доколкото знам. Те не са номинирани от нито един орган на Българската социалистическа партия. Техните кандидатури не са разглеждани от нито един орган на Българската социалистическа партия, а са директно назначени по настояване на председателя на Българската социалистическа партия. Така че... За Станишев говорите? Да, за него говоря. Така че не бих могъл и не би трябвало да прехвърляме тази отговорност върху цялата партия. Ма вие се шегувате, когато председателя на една партия вземе някакво решение, ако каже нещо Борисов или Доган или Местан, разбира се, че всички ще го припишат на партиите им. И може да го припишат, но други начини на размишление. Аз ви казвам, че нито един легитимен орган на партията не е номинирал тези хора за постовете, които те са заемали. Те не са членове на партията. Напротив, активно, така се каже, съдействие за тяхната смяна оказват членове на Българската социалистическа партия. Даже и сегашният новоизбрания, така се каже, председател е член на Българската социалистическа партия. И той е членува в Софийската градска организация. Но той вече е легитимен. Легитимен представител. Не мога да ви кажа дали е легитимен, но той е член на партията. И ако ние сме нормална партия, вече би трябвало да носим отговорност за действията и бездействията на своите членове. Господин Добрев, нали така за него говоря? Да. Добрев, неговата сестра е народен представител от Българската социалистическа партия. Значи от онези се разграничавате, този си е вече ваш. Ето, този няма как да се разграничи при положение, че той членува в БСП. Той членува в БСП. Добре, минаваме на друга тема, но ми беше любопитна вашата гледна точка за Държавен фонд земеделие, защото има две версии. Там тъжното е, че под формата пак на новоизмислена битка на БСП с ДПС, аз мисля, че и тук говорих, че сега ще има много борци срещу ДПС, нали, които в навечерието на предстоящите избори на Конгреса на БСП изведнъж така ще извадат ножовете и ще се нахвърлят срещу ДПС. Под формата на тази битка също става дума за това, че фонда трябва да започне да работи. И хората, които са си дали проектите, които са одобрени, да започнат да си получават парите. Така е това, което господин Найденов описа за парите и за закъсненията. Но нека да минем на друга тема. Сега, защо се стигна до драмата с Корпоративна банка от ваша гледна точка, което драма разтърси държавата? Вашия прочит за това? Ето, моят прочит едва ли е по-различен от вашия прочит или от прочита на всеки разумен човек в България. Корпоративна банка стана заложник на корпоративни битки, по-скоро на личен конфликт между двама човека, които България и българските институции допуснаха, така да се каже, на практика да дърпат конците на много неща в държавата. Това е цялата работа. А сега? Да, това е цялата работа. За съжаление, сега сметката ще трябва да плащаме всички ние. Какво значи всички ние? Аз искам да се възползвам от това, че вие бяхте и министър на икономиката, освен това бяхте и шеф на бюджетната комисия. Разкажете какво значи всички се питаме, сметката ще плащаме ние. Как я плащаме? Значи, че се разтърси държавата, че правителството опадна, че има някакви скандали. Това е най-малката беля, нали? Не, тя никак не е малка тази беля, защото ако правителството беше стабилно и не беше тръгнало да пада, то очевидно тези неща нямаше да се случат по този начин, по който се случиха, защото политическите нестабилности създават добри предпоставки за банкови нестабилности, нека така да го кажа. А за механизма, по който ще платим, трябва да ви кажа, че аз даже не съм наясно още какъв точно ще бъде този механизъм. Не мога да разбера сега какво точно ще се случи. Ние, държавата поема отговорност само за това, което е по закон, така се каже, нейно задължение за тия 100 000. Извънредно законодателство, което да изплати на всички. Да, това извънредно законодателство, доколкото сващам, още го няма. Изтекло е в интернет, между другото, вариант на БНБ. След това, честно си призная, аз не съм много привърженик на подобни законодателства, защото те водят до други съмнения, които не мислят да мислят, че ще се случат. Какви съмнения имате? Ами, че отново ще защитаваме интересите на някой за сметка на интересите на друг. Кой е някой, кой е единия, кой е другия, кажете?
Моля ви, кажете не. Не Разгадайте, объркахме се. Аз имена няма да казвам, защото съм влизал в тези сценарии и съм си плащал сметките за тях. Това законодателство кого ще облагодетелства? Очевидно сега става дума за наследството на банката. Така. И за това кой и как ще придобие активите на тая банка. Някои от тях са доста съблазнителни. Например, петрол. Казвам го като пример. Например, инвестициите и дълговете, които, примерно, Great Wall или там инвестицията в Ловеч. Има и други такива апетитни неща. Има доста апетитни неща, които... Добре, ама законът как може да облагодетелства този, който иска да ги привлече към себе си? Като се поеме ангажимент от страна на държава, че са, така да се каже, връщат всички средства, оттам нататък очевидно някой ще трябва да свърши тая работа. От една страна да осребрява активи, от друга страна да връща кредити. И отново влизаме лично за мен в една схема, в която субективният фактор в България може да изиграе определена роля. По-простичкото решение е това, което е записано в закона. Знам, че е тежко, знам, че ще бъде болезнено за някой, но то си е поне ясно. И не подлежи на коментари. И на допълнителни подобрения, айде да го кажа така в кавички. Каква е ролята на партиите според вас в това, което се случи? На партиите? Да, на партиите, защото според мен партиите носят носят отговорност за това, което се случи в държавата, защото сега си спорят при кое правителство тази банка се е превръщала в мастодонт, прехвърлят си вините един на друг. Тук според мен въобще не бива да се спори. Банката стана мастодонт по времето на ГЕРБ. От 2010 до 2013 година активите на банката са увеличили почти 4 пъти, 3 пъти и половина. Те, че са се увеличили факт, обаче, че тя беше отгледана от вашата тройна коалиция и беше захранена там. Не. По тройната коалиция тя си беше една от малкото български все още останали банки и една от втората част от класацията на банките. Тя стана голяма банка, стана в тези размери, в които е сега в момента, по времето на ГЕРБ. Разбира се, сегашното правителство, освен че изпълня онзи ангажимент на служебното правителство да диверсифицира кредитите на държавните дружества, как да кажа, спомогна също в много голяма степен за превръщането на банката в банката. Да. Нали? Банката на властта. Банката на властта. Да. Така че имат много голяма роля политиците, като почнете от ГЕРБ, минете през двете партии, които подкрепяха сегашното правителство. БСП? Да, БСП и ДПС, които допуснаха през тази банка на практика да се решават много важни въпроси в държавата и през хората, които я управляват, имам предвид. И Цветан Василев и Делян Пеевски. Така че политиците изиграха своята роля. Добре, вярно ли е, понеже вие със сигурност следите енергетиката, че около Южен поток има следната драма, че българските изпълнители и фирмите, които са щели да го изпълняват, са свързани с кръгове около Василев и около банката. Какво знаете за това? Това си е публична тайна, че част от фирмите са си директно свързани и с Цветан Василев и с Делян Пеевски. Но тези фирми са определени не от това правителство. Те са определени и този консорциум е формиран още по времето на ГЕРБ. Сериозно ли говорите? Абсолютно сериозно и това е лесно проверимо. Как да бъде проверено? Дайте ми съвет. Вижте кога е формиран консорциум и вижте кога е подписано инвестиционното, така да се каже, намерение в края на 2012 година. И тогава са определени тези фирми, свързани с този кръг около корпоративна банка. Да, бяха ясни фирмите. Да, плюс Главболгарстрой, плюс още една или две фирми. Добре, а как ще завърши според вас този сюжет? Ще има ли, как да се каже, паднали глави на политици? Така като наблюдавам, не виждам такива клатища се глави в момента. Добре, а да ви върна към Южен поток, докъде е стигнал според вас? Ще се строи ли? Южен поток е прекалено добър проект, за да не се строи. Той, освен това, как да кажа, обединява прекалено много интереси. Лошото е, че България и българското правителство за последния период от време, имам предвид не само едната година на това правителство, но и последните 2 години на предишното правителство, не направи най-важните неща, които трябваше да бъдат направени по него. И те са първо да бъдат изчистени икономическите параметри на проекта. А той е поскъпнал според... Да, второ да бъдат... Не е поскъпнал, поскъпнал повече от 2 пъти.
2 пъти е поскъпнал. За какъв период от време? За този период от време, някога, когато го създавахме този проект, цената му беше около 1 милиард. После стана 1 200 300, сега стана вече 3 милиарда и 700-800. Ако някой може да обясни кои са причините, поради които се получиха тези увеличения, аз бих искал да го чуя. Бих искал да чуя също така колко е транзитната такса. Какви са не знаете ли, господин Овчаров? Не знам. И никой не знае, според мен, защото даже не са обсъждани тези въпроси. Икономически министър, вие са партиец. Поне вие не можете ли да се обадите и да попитате? Аз затова казвам, че не само това правителство, но и предишното, защото инвестиционното намерение с над двойно увеличената цена беше подписана, както вече казах, 2012 година. Така че тези неща не бяха направени, не беше обезпечена политическата подкрепа за проекта. Нещо, което това правителство трябваше да направи още миналата година по това време. Да се обединят усилията на всички страни, през които минава този проект. И не България да се превръща от една страна, да я наричаме какъв беше. И наковалнията, троянския кон на Русия. Да, троянския кон на Русия. И в първия момент, когато се отказваме, първата държава, която се отказва от проекта, да е България. Да. Както виждате, Италия се стои зад проекта, Австрия се стои зад проекта. Австрийският президент кротко посъветва американския посланник в Австрия, че все пак да не се занимава с договорите, които подписва Австрия. Вашата теза каква е? От алчност или от глупост поскъпна този проект? Не, очевидно, че концепцията, която беше разработена, отново повтарям по времето на ГЕРБ, беше дайте сега тук да надуем тук цената на проекта, за да има повече пари да си ги поразделим после. Заради комисионни. И ние се чудим също какво да протестираме. Също 3 милиарда, които липсват Корпоративна банка. Също 3 милиарда, с които са поскъпнала Южен поток. Ами както се казва, те изпиха кръвта на хората, между другото. И това го правят политиците, господин Овчаров. Това не го правя аз. Малкото става с тяхното мълчаливо съгласие. Защото им е по-удобно така. Това е ужасно. Това е кошмарно, което си говорим, но да махнем емоциите, да се съсредоточим върху фактите. Ще има ли в крайна сметка нов реактор на Козлодуй от ваша гледна точка? Как върват преговорите, като ги следите? Вие разбирате от тези неща. Аз, честно да си призная, вече малко трудно разбирам какво точно се случва. Тук сега върват някакви разправи, последните 2-3 седмици. Някакви споразумения се готвят, пък не се подписват. Фактически целта на това споразумение е една единствена. Тя трябва да легитимира вече направения избор на доставчика на оборудването. Тоест американската компания Westinghouse. Обратим или не обратим този процес? Струва ми се, че идеята е точно тази. Да се направи този избор необратим. Макар и споразумението, доколкото разбирам, така да няма някакви необратими клаузи, но аз, доколкото съм работил все пак с американци, знам, че там, като се закачиш веднъж, вече отърване няма. Още повече, като имам предвид и готовността на нашия политически елит да слугува, грубо казано, на новия голям брат. Така че не е лошо да има и 7-ми блок в Козлодуй. Въпросът е какво правим с Белене? Какво правим с парите, които сме изхарчили за Белене? Какво правим с арбитража, който виси в Париж? Мисля ли, че ще загубим този арбитраж, ако наистина се стигне до него? Тя е много проста логиката. Поръчал си оборудване и сега твърдиш, че вече не го искаш. Колко трябва да платим според вас, ако ни осъдят руснаците? Не мога да ви кажа. Горе-долу, не скажете. Сега там, доколкото знам, цената на това оборудване е някъде около 800, над 800 милиона евро. Сега, дали ще бъде това или малко... Дали ще стигне милиард или не? Но ще бъде някъде в тези граници. Това е ужасно. Веднага след рекламите ще ви попитам кой от многото вече кандидати за лидер на БСП е вашия човек, но това веднага ще го разберем след рекламите. Връщаме се в студиото, продължава разговора с Румен Овчаров. Сега вие написахте едно кърваво писмо, както го нарекоха медиите, когато се събрахте в къщата на Блага. Аз само съм го подписал. А вие само сте го подписали. Добре, значи горе-долу същото. А след това писмо стана ясно, че Станишев ще си подаде оставката, но пък посочи Драгомир Стойнев за свой заместник. Чувала съм от ваши съпартийци, че когото посочи председателя предишния, не го избират за председател. Стойнев ваш кандидат ли е или имате друг кандидат? Личен, като на социалист говоря. Не, първо, принципно въпросът с посочването на кандидати за мен е изключително порочен. Да, ма така е било. БСП... Не е било. Не е било и не е съвсем верна тази теза, че винаги някой е посочвал. Георги Първанов никога не го е посочвал. Никой не го е посочвал. Така че даже резултатите, които са получавали от тези посочвания, винаги са били малко спорни. А не и... как да кажа? Все пак БСП не е... Ние не правим конгрес, за да легитимираме назначаването на някой. Ние правим конгрес, за да изберем председател. И аз много искам този път наистина конгреса да избере председателя. Едно. И второ, все пак не сме 2001, а 2014. Председателя на партията не е спечелил триумфално
избори, а е загубил катастрофално. Затова не мисля, че Сергей Станишев има даже моралното право да зачава когото и да било. Напротив, основната интрига...